Казвам се Янка Такева и съм председател на Синдиката на българските учители в България. Делегат съм на конференцията по проблемите на жените на Интернационала на образованието в Дъблин. Искам да благодаря на организаторите за добрите теми, които се разглеждат. Те са всеобхватни и най-важното това е как и по какъв начин ние в образованието трябва да работим за равноправието между половете, как и по какъв начин ние трябва да се борим срещу стереотипите, които са заложени не само в бита, традициите, нравите, обичаите и културата на обществата, но как и по какъв начин ние образованието трябва да променим обществата, за да станем по-толерантни, по-солидарни и да има онази политика, която води до качественото образование на всички деца, независимо от тяхната социално-икономическа група, в която се намират.